Здравейте всички! С вас отново е Петър Петров и в днешния урок ще продължим оттам, докъдето бяхме стигнали предния път, като започнем по-точно създаването на една адаптивна версия на нашия сайт. Адаптивна ще рече приспособима към различни размери на различни монитори. Така, нека да отворим нашия редактор в CSS файла. Ако си спомняте, както си спомняте по-точно, значи нашата картинка, нашия хедър, по-точно div с клас header, му бяхме задали една максимална ширина от 800 пиксела. Това при ширина на екрана такава каквато е. Т.е. максимална. Нека сега да напишем и следното условие. Започва с маймунско А. След това пишем media screen and кръгли скобки. Така, копирам за фигурните. Изтривам това нещо вътре. И тук между кръглите скобки трябва да окажем от каква ширина надолу следва да се изпълнява условието, което ще изпишем между къдравите скобки. Пишем максимална ширина. Нека да сложим 1000 пиксела. И нека да кажем, че тук копирам само тези скобки, след това да ми е... Нека да кажем, че при такава ширина на екрана искаме нашия div с клас header. Поставям къдравите скобки и тук указвам на ширината, която той трябва да заеме, когато екрана стане по-малък от 1000 пиксела. Нека да започнем с ширина 500 пиксела. Точка и запетая. И височината нека да бъде да кажем 250 пиксела. Така, с Ctrl+S запазваме промените. Презареждаме и да се опитаме да го свием. Така, нещо не се получава както би трябвало. Да направим още един опит с Ctrl+S. Да презаредим браузъра. Да се опитаме отново с свиването. Да, това е. Пропуснах май да ви обърна внимание на онова, което произлиза ето тук горе.
ето в това ъгълче. Когато се натисне значи на всяка клавиатура, горе някъде леко вдясно, има едно бутонче, на което е написано F12. Натискаме това нещо. Започваме да свиваме браузъра и виждате ето тези числа горе. Това оказва какви пиксели, какъв е размера на екрана в пиксели. И виждате, че когато достигнем 1000, до този момент нашата картинка е такава каквато е. От 1000 надолу вече ето 1001 и надолу вече заема съвсем други ширини. Т.е. става по-малка. И така при свиване на екрана не се губи нейното не се губи част от картинката. Тук искам за по-кратко да скопирам цялото това нещо и да променим този размер отгоре, ето тия 1000 пиксели, да му кажем, да му поставим още едно условие. При ширина под 800 пиксела ти стани, нека да кажем ширина 350, на височина да бъде 200, запазваме промените, презареждаме браузъра, натискаме познатия клавиш F12 и следим какво става горе. Въгълчето, ето сега сме вече под 1000, но не под 800 пиксела. Достигаме 800 пиксела и под тях, както виждате, съвсем малка става нашата картинка тук. По същия начин можем за всички елементи от нашия сайт да изпишем, да им дадем характеристики. Като например, само да ви покажа, копирам това нещо, поставям ето тук отдолу условия за, нека да кажем body, нашето body да стане, да проима жълт фон или червен. Background red, нека да бъде червен. Запазваме промените. Презареждаме браузъра и започваме да го свиваме, като ето, вижте, стана вече под 800 пиксела и фона се измени на червен. По този начин, нека да си го върнем, нека да го изтрем, това беше само за пример. По този начин се дават, можем да дадем указания за абсолютно всеки елемент от нашия сайт, как искаме да се отнася при определена ширина на екрана. Може да се сменя освен фона, цвета, може да се смени
да заеме съвсем друга големина на шрифта, съвсем друг шрифт и така нататък. За сега мисля да приключим с този урок, като в следващия бих искал да ви запозная, да започнем да се занимаваме и с табличките. За сега това е всичко. До чуване!